поне за Шенген трябва да стане ясно през тази година. Знаете, еврозоната е цел за 1 януари 2025 година и всичко ще зависи от следващия бюджет, който трябва да е с до 3% дефицит и България трябва рязко да намали своя инфлационен натиск, така че да може да влезе в критериите от Маастрихт. Продължаваме да виждаме картина от началото на Народното събрание. Виждате Настимир Ананиев от Продължаваме промяната. Водят се разговори, депутатите се настаняват на новите си места. Предстои да видим дали ще има забавни ситуации, като например изгубени депутати в новата сграда. Все още не я познават. Въпреки че, трябва да припомним, че преди година, година и половина, две, имаше ситуация, в която депутатите се бяха преместили в тази сграда. Върнаха се обратно там. Имаше огромен скандал с факта, че журналистите нямат достъп до народните представители в новата сграда на Народното събрание, в бившия партиен дом. Сега има заявки, че това ще бъде променено. Предстои да разберем. Надяваме се, че депутатите няма да се окажат изолирани от журналистите и представителите на медиите, защото знаете, част от нашата работа е именно това. Срещите с народните представители на място в Народното събрание, където се водят разговори за бъдещето на страната. Всеки момент очакваме нашите първи коментатори в студиото. След малко ще седнат. Чакаме да им дадат едно ново столче. И секунди преди председателя на Народното събрание да удари звънеца за започването на новия парламентарен сезон, очакваме да чуем по-скоро тяхните първи очаквания. Здравейте, тук при мен на гости са Виктор Иванов и Камен Алипиев. Двама доста добре познати журналисти. Как сте? Какво очаквате от новия парламентарен сезон? Ще оцелее ли с глобката, Виктор? Добро утро, ми ще оцелее. Няма причини да не оцелее. Няма? Не. Всъщност има една основна причина да оцелее. Румен Радев. О, разбира се, Румен Радев със сигурност е много голям дразнител в момента. Колкото повече устарявам, толкова по-малко очаквания имам към българския парламент. И по-скоро гледам на него като някакво нелепо комедийно шоу. Особено сега с влизането в партийния дом, сграда, която определено носи лоша енергия. Мисля, че нещата ще се наместят още по-добре и ще разберем, че в България общо взето много повече живеем с носталгия по миналото, отколкото имаме поглед в бъдещето, което това е ежедневието ни всеки ден. Виктор, комедийна ли е факта, че водим тук някаква битка с Русия на информационния фронт, особено водим битка с Румен Радев, който управляващите твърдят, че проруски отидоха да заседават в сградата с подзнаците на Съветския съюз? Не. В смисъл това с знаците на Съветския съюз и така, сграда като сграда. Старата сграда пък е строена върху гробище. Ако си търсиш някакви оправдания да си изместиш чакрите, ще си ги намериш. Ако искаш да работиш, ще работиш. Чухте преди малко Бойко Борисов, преди седмица-две даде заявки, че сглобката като че няма да издържи. Сега на мен ми прозвуча по съвсем различен начин. Какви са основните проблеми пред правителството, пред Народното събрание в следващите няколко месеца до изборите? За мен е основният проблем от самото начало на съставянето на това правителство, известно вече като сглобка и наричано така непрекъснато, е това, че големите опити и напъни на Продължаваме промяната Демократична България да управляват и да следват своята програма. Ще те прекъсна тук, защото започва началото на Народното събрание. Нека да видим.
Уважаеми колеги, ще ви запозная с програмата за работата за днес, 1 септември. Първа точка – парламентарен контрол по член 105 от Правилника за организация и дейността на Народното събрание. Втора точка – прекратяване пълномощията на народен представител. Трета точка – парламентарен контрол по член 92-104 от Правилника за организация и дейността на Народното събрание. Моля за гласуване. Посочете резултата. Гласували 198, за 198. Предложението е прието. Господин Петров за процедура. Благодаря ви, господин председател. Възползвам се от възможността, докато тук са всички членове на Министерския съвет, да направя една процедура. Приетата точка трета е парламентарен контрол по реда на член 92 и 104 от Правилника за организация и дейността на Народното събрание с оглед на това, че въпросите за днешния парламентарен контрол са 73 и с необходимостта те да минат по своя ред. Затова правя процедурно предложение за удължаване на работния ден на днешното пленарно заседание с фиксирането му до 17 часа днес. И моля да го подложите на гласуване. Благодаря ви. Благодаря, господин Петров. Има ли различно предложение? Не виждам. Режим на гласуване. Посочете резултата. Гласували 194, за 190, против 1, въздържат се 3. Предложението е прието. Господин Свиленски за процедура. Благодаря, уважаеми господин председател. Уважаеми господин министър-председател, господа министри, уважаеми колеги. Правя процедура първото днешно заседание да се излъчва пряко по Българска национална телевизия, канал 1 и Българското национално радио. Благодаря, господин Свиленски. Различно предложение дали има? Не виждам. Режим на гласуване. Старта на политическия сезон вече е даден. Видяхте, депутатите дори си гласуваха удължено работно време до 17 часа днес. Разбира се, вероятно очаквахме, но старта започна с демонстрация от страна Възраждане. При изслушването на европейския химн те решиха отново да седнат. Очевидно трябва да им пускат Съюз нерушим и Республик свободна и вплатила на веки Велика Русь, този стария филм, химн на Съветския съюз. Но започнахме преди това, преди да се включим с откриването, да си говорим за някакви очаквания от правителството. И аз тогава ти казах, че ми се струва, че всяко едно действие на хората, които се опитват да правят реформи от Продължаваме промяната и Демократична България, е наблюдавано от останалите коалиционни партньори, първо като някакъв сеири, второ някакси покровителствано, с леко снисхождение. И ако стане нещо хубаво, то се приписва на цялата коалиция, която е по принцип невъзможна, но сега задължителна. А когато стане някаква издънка, разбира се, с всичките възможни методи на медийни бухалки и какво ли още не, и с изказванията на самите политици, всичко се прави на сол и се обяснява какви нещастници са тези, които на практика ни управляват. И тъпото е, че в крайна сметка тази коалиция трябва да прави нещо заедно,
А вместо да са подложени само на огъня на Възраждане, Има такъв народ и БСП, хората, които се опитват в момента да правят някакви промени в държавата, са подложени непрекъснато и на приятелски огън. Има и нещо друго обаче. През миналата, през последните 10 дни станахме свидетели на едни хакнати имейли от страна на един руски олигарх, които показаха, че за пореден път, че има проблем при изграждането на Турски поток в България. Аз лично не чух никакъв коментар от коалициите Продължаваме промяната, Демократична България. Днес ще имаме гост оттам, надявам се да го коментират. Викторе, ти си човек, който следи историята на Турски поток. Двамата тебе даже бяха на откриването на тръбата в Истанбул, където Бойко Борисов въртя един кран. Струва ли ти се, че е възможно новите разкрития все пак най-накрая да доведат до някакъв сериозен скандал, до разместване на пластовете, защото тук говорим за не само за икономика, не само за дадени пари, а за геополитика и за национална сигурност? Не. Няма да има никакво разместване, няма да има никаква развръзка. Къде ще остане поредната буря в чаша вода. А прокуратурата? Тя започна някакво... Какво и се случва на нея? Някакво разследване започна преди вчера. Добре. И там не очакваш нищо да се случи. Очаква ли си някакво нещо от прокуратурата? Специално за Турски поток никога нищо не очаквам. Тогава. Дай, хора, това е като че ли... Наистина, ние винаги... Не знам, Виктор може би е малко по-песимистично настроен от мен. Аз винаги като някакъв наивник, който обича хепи енда, винаги си казвам, този път най-после нещо ще стане. Има наистина толкова много аргументи в тия имейли, за да бъде атакуван Турски поток. Да не говорим, че ние непрекъснато го обсъждаме в продължение на няколко сезона. Но аз, честно да ви кажа, най-големи очаквания имам към господин Васил Божков. Това са най-големите ми очаквания. Той играе, ВАБАНК. Според мен това е най-умният човек от съмнителните милионери. Той стана милиардер по време на прехода. Освен това, според мен е достатъчно отмъстителен. И за да може да се върне в България и да попадне в лапите на тази прокуратура, от която нищо не очакваме, с новия изпълняващ длъжността главен прокурор, от когото още по-малко очакваме, той според мен много добре си е проиграл тази шахматна партия. Все пак да не забравяме, че той беше свързан и с Българската федерация по шахмат преди години. И в главата си и има сериозни козове в ръцете, с които да атакува своите врагове. Той не е дошъл тук просто за да каже, аз се върнах в България, защото имам страшно голяма носталгия, изпитвам към Айрана, който си държах там, или минералната вода в България. Според мен той е дошъл за да играе наистина до края и да се опита да потърси някакъв реванш. Нека първо си изясним дали е дошъл или го дойдоха. Ами самите документи, Викторе, виждаш какви бяха, които се появиха. Документите са има ли значение наистина кое от двете е вярно? Дали е екстрадиран, дали се е прибрал сам? Има значение. А ако той се е прибрал сам, очевидно е стигнал до някаква сделка и може да очакваме някакви интересни моменти по нея, ако не е друго. Нови разкрития? Чак разкрития. Ако обаче са го върнали, тогава положението доста се променя. Десислава Атанасова говореше на трибуната на Народното събрание. Колеги, можем ли да я чуем? С пълното съзнание за мащаба на компромиса, който изисква подобно действие. Напомняме, че правителството се излъчи с вторият проучвателен мандат и е доминирано от предложени от втората политическа сила в парламента кадрови решения, въпреки резултатите от изборите, които излъчиха за победител ГЕРБ СДС. Водени от съзнанието, че общественото доверие се дава, за да се инвестира в напредъка и развитието на държавата и обществото, ние поставихме тясно партийните си интереси на втори план. И това е единствената причина днес България да има редовно правителство. Ангажиментът, който бяхме поели преди изборите пред нашите избиратели, беше свързан с това да възстановим политическата стабилност, да спрем войната между институциите, да осигурим ритмично и адекватно функциониране на администрацията и да изведем България от международна изолация. Виждането, че българското общество се нуждае от единство и обща посока, което изповядваме и до днес, беше в основата на това наше решение. Не сме забравили
своите ангажименти пред българските избиратели. И осъзнаваме, че първото условие за тяхното осъществяване е наличието на редовно правителство, подкрепено от парламентарно мнозинство, в което участва и парламентарната група на ГЕРБ-СДС. Това обаче не е единственото условие за осъществяване на нашите намерения в тяхната цялост. За да има смисъл настоящото управление и мнозинството, което го подкрепя, още в рамките на тази парламентарна сесия трябва да бъдат приети редица законопроекти, които да наваксат изоставянето в плана за възстановяване и устойчивост, да положат основата на ефективна реформа в Комисията за борба с корупцията, както и да гарантират, че в максимално кратък срок от време ще бъде осъществена дълбока правосъдна реформа. Още при излъчване на настоящото управление ГЕРБ-СДС се ангажирахме да участваме активно в мнозинство за промени в Конституцията. Спазваме и ще спазваме този наш ангажимент. Но с пълното съзнание, че конституционната реформа е не краят, а началото на един много по-дълъг процес за гарантиране на обществена справедливост. Наясно сме, че и осъществяването на дългосрочни реформи може да има положителен и траен ефект само тогава, когато те се ползват с максимално широка подкрепа, както от страна на политическите сили, така и от страна на цялото ни общество. Подобни политически действия не би трябвало да имат конюнктурен характер. Те трябва да бъдат обмислени от гледна точка на бъдещето и неговите предизвикателства, а не от гледна точка на злободневните политически сблъсъци. Това е възможност не само за представяне на различните идеи, но и за по-широк разговор, който излиза от рамките на политическата система и включва в себе си представители на професионалните и академичните среди. Такъв тип разговор трябва да се води добронамерено и концентрирано, а не да се разпилява между фикции, фиксации и тясно партийни сметки. Наред с това, ние не бива да забравяме да отговорим и на предизвикателствата на настоящото, които са свързани с конкретни необходимости за българското общество. В рамките на тази сесия ние ще отчетем изпълнението на бюджет 2023 и ще приемем бюджета за 2024 година. Едно от основните ни политически намерения е да осигурим предвидимост и спокойствие за гражданите и бизнеса. За целта още с бюджета за следващата година трябва да бъде спряна порочната практика за приемане на бюджетни актуализации през няколко месеца, която беше водеща през последните две години. Стабилността и ефективността на дейностите, които извършват гражданите, общините, бизнеса, държавната администрация, може да бъде гарантирана само с реалистичен и добре разчетен бюджет, който отговаря на предизвикателствата на действителността и балансира между социални разходи и развитие на обществото. Уважаеми колеги, още с избора на настоящото редовно правителство, парламентарната група на ГЕРБ-СДС, показахме ясно, че за нас властта не е самоцел, а средство за решаване на конкретни проблеми на българските граждани. Подчертавам, че не кадровите назначения на база на партийната им принадлежност са в основата на избора ни да подкрепим правителство. Вярвам, че тази тема не би трябвало да бъде и основен фокус на настоящото управление. Това Чухте началото на декларациите, говореше Десислава Атанасова от ГЕРБ-СДС, първата политическа сила. Ние ще продължим да следим декларациите. Връщаме се обаче веднага в студиото. Виктор, чули нещо ново от госпожа Атанасова? Чули някаква интересна заявка? Чули въобще нещо, което да ни направи впечатление и заслужаващо си анализ? Имаше послание към Асен Василев. И понеже Камен преди малко говори за най-големия проблем пред правителството, то Асен Василев е най-големия проблем пред правителството. Какъв смисъл? Той се съсредоточи адски много власт. В момента той е премиер, извън премиера. Премиера в сянка.
Въобще не е всяк. Дали не е истинския? А пък господин Денков да е номинален. Надявам се да не. И Асен Василев, подобно на Кирил Петков, е човек, който не обича много да му се противоречи. Той не обича да дебатира, решава, че е взел правилното решение. Издяхме го много ясно по време на обсъжданията за приемането на бюджета. И тук имаше ясна заявка, че той вече няма да може да си прави така с бюджета. Което от една страна не е никак лошо. Въобще не е лошо, тъй като, нали, в крайна сметка Асен Василев до сега предлагаше едни доста пренапрегнати бюджети, които трудно се осъществяват. Този, който действа в момента. Да, който също така предизвика много недоволство от много важни слоя в обществото, като културата, да кажем. Ти чу ли нещо различно от Десислава Атанасова? Не бих казал, но аз имам лек проблем, защото съм се научил през годините, когато някой много ме е дразнил през живота ми и започне да говори, аз да се изключвам. Но общо взето чувам едни и същи неща и по-скоро соченето с пръст малко така. Внимавайте, защото ние, от нас зависи всичко. Ще ви остане да се наиграете и ако започнете да правите прекалено много неща, които на нас не ни харесват, много лесно ще се отървеме от вас. Това чувам аз през цялото време, идващо от ГЕРБ СДС, защото те наистина се чувстват като господари на ситуацията и по-скоро са. Че мнозинството се дължи единствено само на ГЕРБ. Те са много по-опитни играчи. Понякога ми се струва, че стоят отстрани и са малко като старците от НПЧО, които се смеят на това, което правят останалите, защото те имат и много повече ресурси и като организация, и като общински структури и всичко останало, така че затова ще гледаме с много голям интерес към общинските избори. Така че не съм чул нищо ново, не съм очаквал да чуя нещо различно. Реално промяната и Демократична България сами паднаха в този капан. Абсолютно. От първия ден след изборите, те играят в мача на Борисов и следват неговия сценарий. И сега ще подпишете коалиционно споразумение. Очакваш да има коалиционно споразумение? Ще има. Спрем да го наричаме сглобка. Да, но... Не, ние може да си го наричаме както може... си искаме. То ще си остане това нарицателно. Има свобода на словото поне. Как точно да го наричаме. Дай да се върнем на темата за Асен Василев, обаче, че е интересна. Как се случва едновременно това, че всички играят в мача на Бойко Борисов, пък Асен Василев фактически премиер и прави каквото си поиска? Едното е следването на голямата политика, така че да има управление. И то да работи по този начин, по който се представя Борисов, за да върне ГЕРБ там, където той смята, че му е място. Да управлява дълги години. Самостоятелно, ако може. Тук се появява Асен Василев, който за разлика от всички останали партийни лидери не стъпи крачка назад. Заяви, че само и единствено той може да е финансов министър. Приеха го. Проблемът е, че той никой финансов министър не е особено диалогичен, но тук не говорим за диалог с обществото и с исканията на синдикатите, а говорим за диалог вътре в управлението. Реално той на моменти заобикаля дори министър-председател. Продължаваме след малко студиото, само да чуем Атанас Атанасов от ДСБ Демократична България, който е наред на трибуната. Стоят наравно с останалите граждани от страните на Европейския съюз, а не да изпитват затруднения да си платят битовите сметки и лекарствата, дървата за огрев и стоките от малката потребителска кошница. Така че, нека да бъдем на висотата на отговорността, която ни е гласувана от българските граждани. Иначе и аз да припомня, както прежде говорихте, че през последните 3 години България преживя втората си най-продължителна политическа криза от началото на демократичните промени, която буквално заплашваше да прерасне в упадък на институционалната ни система, на държавата и да компрометира самия демократичен процес. Това с общи усилия беше преодоляно с осъзнато общо усилие. Го направихме това и така беше създаден кабинетът Денков-Габриел. Като принципно напрегнат компромис, чиято цел не беше да се преодолее различията между основните политически сили,
а да се създаде възможност за възстановяване на парламентарната република въпреки различията между нас. Така че в миналата сесия най-важното решение, което взехме всички заедно, независимо, както казах, от различията ни, да се създаде редовна изпълнителна власт, за да бъде прекъсната служебната, която твърде дълго продължи. Какво ни предстои през новата сесия? Разбира се, трябва да си даваме сметка, че тя в някакъв смисъл, а може би в прекия смисъл, ще бъде под егидата на предстоящите местни избори. Но ние трябва да си даваме сметка, че в противоборствата, които ще водиме и на местните избори, не трябва да забравяме нашата основна задача. И разбира се, че тук в тази пленарна зала ще има сблъсъци, които ще бъдат под знака на предстоящите местни избори. Но в последния ден на миналата сесия с 166 гласа на народни представители беше внесен законопроект за изменение на основния закон на държавата, а именно Конституцията. Така че трябва да се включим всички и да привлечем целият експертен капацитет в страната и гражданското общество да участва в промяната и всички заедно да стигнем до там, че след изменението, което аз съм убеден, че ще бъде прието на Конституцията, да създадем нови условия за това в България законът да бъде прилаган еднакво спрямо всички. Защото днес българското общество има усещането, че законът не се прилага еднакво спрямо всички. Когато беше внесен законопроекта и в последствие, разбира се, някак си за мен е очаквано, беше фиксирано общественото внимание върху темата за националния празник. Колеги и български граждани, това не е сърцевината на внесения законопроект. Дълги години различни обществени слоеве, политически партии, неправителствени организации говорим и работим за това да се стигне до там, да се променят радикално правилата, при които работи българската правораздавателна система, за да може, повтарям, да се прилага законът еднакво спрямо всички. Иначе само едно изречение искам да кажа по темата за националния празник. Нашата задача като представители на българското общество е да работим за това да се премахват разделителните линии в обществото. И трябва да... Ще си позволя тук да цитирам патриарха на българската литература Иван Вазов, който в своето стихотворение за Паисий казва нещо, което всички знаем, но трябва и да го повтаряме. Че и ние сме дали нещо на света. На си славяни книга да четат. Това е обединяващо за българската нация и поради тази причина смятам, че е правилно това предложение. Атанас Атанасов, лидер на ДСБ и човекът, който изчете декларацията на Продължаваме промяната Демократична България на старта на новия сезон, той реши да защити решението да се предложи 24 май за нов национален празник. Една много бърза реклама. Връщаме се с коментари в студиото. Твоя ден се завръща след рекламите, а ние се връщаме в Народното събрание, където в момента говори лидерът на Възраждане Костадин Костадинов. Министерството на вътрешните работи не знае, но защо, въпреки че нашият сънародник е арестуван в Гърция. Когато ние разбрахме за този казус преди месец и половина, след като бащата на Милан Димитров ни запозна, поставихме въпроса пред съответните институции в България. Разбира се, на първо място Министерството на външните работи. Оттам последва интересен отговор, че това е казус, с който трябва да се занимава Министерството на правосъдието и Министерството на вътрешните работи. Което на практика е лъжа, защото в конкретния случай министърът на външните работи е този, който трябва да действа.
Абсолютно нищо не беше предприето в рамките на следващите 45 дни, от средата на юли, откакто ние знаем за този казус, до ден днешен. Дори и сега, в момента, там няма представители на българска държава, в съда в Атина. Там, като представител на българска държава, на наши разноски, присъства един от нашите народни представители, който и в момента за това не е тук. Ангел Георгиев, който беше заместник-председател на Комисията по външна политика и член на Комисията по външна политика в момента. Къде е българска държава? Какво е българска държава? Това тук, отпред тези хора, седнали, те ли са българска държава? Които получават, между другото, заплатите си от Милан Димитров и още няколко милиона българи като него. Които обаче в момента, в който този, който им плаща заплатата, бъде поставен в такава неприятна ситуация, изведнъж рязко забравят за своите задължения към своя работодател. Защо? Защото от другата страна стои представител на най-силната сила в света, който казва: аз вярвам, че този български гражданин е виновен. Нямам доказателства, но вярвам. Както казват македонските историци, нямам докази, али твърдим. Същата работа. Между другото, такива случаи са страшни. Чухте лидерът на Възраждане Костадин Костадинов, който говореше за задържан в Гърция български гражданин. Знаете, това е стара теза на Възраждане, че задържаният по искане на САЩ в Гърция български гражданин, той е задържан заради обвинение, че е изнасил към Русия стоки с двойна употреба. Трябва да бъде освободен, че българската държава трябва да се загрижи за него и че всъщност той е неправилно обвинен. Нещо бързо да изкоментирате вие двамата по темата и влизаме в една жива връзка. Първо, това с господин Костадинов е традиционната тактика на неговата партия. Да се търсят такива опорни точки, които са много удобни за руската пропаганда и да се обяснява как българската държава не прави нищо за своите граждани. Това са умно изиграни карти от негова страна. Не знам колко умно са изиграни картите на Продължаваме промяната демократична България, пращайки Атанас Атанасов на трибуната, за да прочете той това обращение. Може би, защото е доайен. Двете изказвания, дай да ги вържим, Викторе. Атанас Атанасов говори за смяната на 3 марта с 24 май, въпреки че то не е точно смяна, ако трябва да бъдем точни. Налива ли, без да коментираме в конкретика думите на Костадин Костадинов, продължават ли да наливат така наречените десни градски партии масло в огъня на Костадин Костадинов, или ония пик от електорален пик на Възраждане по-скоро вече изглежда в миналото? Той дори да продължава да съществува, националистическия вод в България, руския националистически вод е този, традиционно е този. Просто в предни години беше разбит между няколко партии. Сега има една, която го... Той сега е разбит между две. Сега, молете, БСП не трябва. Дали 24 май налива или не 3 март? Не, малко приказките на Атанас Атанасов, всички видяхте националния празник, но не виждате сериозното. Ами за какво си го включил там? Дали то беше ясно, че това е миоре, за да не се видят сериозните работи. И в същото време, нали, тук търся и нашата вина на журналистите. Аз не мога да си обясня. Какво налага частна медия, като Нова Нюс, да продуцира и да дава тези 5 или 10 минути на Костадин Костадинов? Ей, дадохме му най-малко от на всички, но не е това въпрос. Какво налага? Да говори глупости. Добре, Викторе, зад Костадин Костадинов стоят 356 000 гласа. Трябва да го цензурираме. Ние ако продължиме, те станат 3 милиона. И после викаме, мале, какво стана? Ама не даваш думата на народен представител, избран от 350 000 човека? Аз също добър, между другото, тук частна съм медия, да се съглася с Виктор, защото ние имаме вградено в главите си всички ние, които сме работили в телевизии дълги години, това, че трябва да даваме възможност за изказване на всички гледни точки, да правим, да използваме, да прилагаме така наречения плурализъм. Точки. Това не е. Да. Тук говорим за един човек, който е избран от едни хора, които да предположим, че нямат, ако нямат достъп до интернет, до социални мрежи, няма как по друг начин да чуят изказването на своя избрание. Медийната хигиена... Разбира се, има БНТ, но все пак. Медийната хигиена изисква хора, които така ярко се занимават с пропаганда на чужда държава, на българска територия, да бъдат леко ограничени в своите изяви. Все пак генерал Атанасов каза важните неща, които са свързани с конституционните промени и правосъдната реформа. Естествено, правосъдната реформа е мантрата на демократична България и на
ПП в последните години и е нормално да се говори за нея, но може би в крайна сметка някой ден някой ще трябва да обясни на хората, на обясним на разбираем език, защо е толкова важна тази промяна, защото от 2013 година насам се говори за нея, а пък като че ли голяма част от българите дори въобще не разбират за какво става. Къде е? Къде е Христо Иванов? Аз знам къде е, видяхме го къде е, но къде е в изказванията? Е, няма го. Защо го няма? Няма го от доста време. Защото е най-умният лидер на ППДБ. И като си умен трябва да мълчиш обяснията, а тези малко по-подробно. Ами не, Христо Иванов е от самото начало пределно наясно, че съюза с Борисов е щета. И той се опитва да минимизира собствената си щета. И когато имаш доброволци като Атанас Атанасов и Кирил Петков да поемат щетата, що да не се възползваш? Те, как ти изглежда липсата на един от големите лидери в коалицията, в коалицията Продължаваме промяната, Демократична България, въобще цялото му медийно мълчание? Макар че не съм член на групата на Менса, която определя коефициента на интелигентност и прави анкети, аз също се съгласявам с Виктор, че Христо Иванов действа най-умно от всички и че той е най-умният в тази група, знае общо взето за какво става дума, докато другите се хвърлят много повече в някакво политическо лаладжийство. И според мен наистина той знае, че колкото по-малко се показва в сегашната ситуация, толкова по-малко лични щети ще търпи, защото цялата тази сглобка, цялата тази коалиция отвръщава адски много хора от така наречената градска десница. Кандидатурата на господин Терзиев е допълнителна капка в това и наистина е много интересно какви процеси от тук нататък чисто електорално ще протекат, въпреки това, за което ти намекна преди малко, лекото спадане на влиянието на Възраждане според едно изследване на Политико, което беше публикувано вчера, и повишаването с 2 пункта на Продължаваме промяната, Демократична България. Това не решава нищо, защото за да може наистина да има някакви промени, евентуално да се отървем от това минало на прехода, което сега препира Борисов и Пеевски, това означава, че хората трябва масово да изберат партия, която е алтернатива на ГЕРБ и ДПС, защото ние не споменахме нито една дума за ДПС, може би след малко, като дойде тяхното време за... Настимир Ананиев, Продължаваме промяната, Демократична България. Корнелия Нинова говори от трибуната преди секунди. Връщаме я да видим какво каза тя. Уважаеми български граждани, 49-то Народно събрание започва своята нова есенна сесия. На ново място за втори път опит в тази зала. Дано да има и нов разум и нова мисъл да се работи в интерес на България и на българските граждани, а не както досега в 49-то Народно събрание. Преди 3 месеца, след много преговори, трудни сглобки и зад кулисие се създаде правителството между ГЕРБ, ДБ, ПП с подкрепата на ДПС. С учудване видях днес признанието на Борисов, което потвърждава нашите думи от преди 3 месеца и сега и за в бъдеще. Това правителство е правителство на задкулисието, на договорките, на дълбоката държава, на личните и партийни интереси. Днес господин Борисов пред залата призна, ППДБ, ГЕРБ и Алексей Петров са договаряли правителство. Потвърди времето нашите думи. Изобщо не ви движи европейското бъдеще на България, интересите на народа. Движат ви единствено личните, партийните, препирането и гарантирането от тук нататък, че няма да се носи отговорност за това, което правихте през годините назад. Чухте Корнелия Нинова, лидер на БСП. Това правителство е правителство на задкулисието. Последни коментари от моите гости, студиото Камен Алипиев и Виктор Иванов. Ако сега започнем детайлно да се спираме на всичко, което видяхме в последните минути, ще отнеме адски много време. Не, това правителство не е правителство на задкулисието. Българската политика е политика на задкулисието и на дълбоката държава. Политика, която се диктува много често от хора от бившите тайни служби. Не случайно е такава ролята на Алексей Петров. Единственото, което мога да кажа след всичко, което видяхме в изминалия повече от 1 час,
е, че това, с което започнахме, е, че нямаме очаквания към тези хора, че те ще продължат по същия начин да говорят от парламентарната трибуна популистки, без да се съобразяват дори с интелектуалното ниво на хората, които ги слушат, защото и тяхното не е много високо. Така ще продължи това и в новия политически сезон и ще продължим да се бутаме и да се ръгаме в някакви такива странни тези, които се защитават от различните политически сили. Нищо не очаквано. Абсолютно нищо не очаквано. От нито една политическа сила. До което чухме до момента. Да, в общи линии да, имахме гаранцията от ГЕРБ, че няма задължително да бутнат правителството. Имахме заканите за кой ли път от ППДБ за правосъдна реформа, гарнирани от, нали, със законопроекта на Явор Божанков. Мене само не ми е ясно как хора, които твърдят, че искат демократичност и законов ред, не осъзнават, че власт контролира. И че тези правомощия на президента, които те искат да дадат, са дадени, за да вземат, са дадени всъщност от парламентарни мнозинства, които сме свикнали да броим като авторитарни. Главният секретар се назначава с указ от президента от времето на Иван Костов. Шефовете на служби бяха дадени да ги назначава президента Бойко Борисов, защото преди това имахме това, което Божанков иска да се върне и имахме, предлагам, лицето Делян Славчев Пеевски. Надяваме се Явор Божанков да се появи в нашото студио. Каним го сега официално, за да ни разкаже повече за своята идея. Това бяха нашите гости Виктор Иванов и Камен Липиев, журналисти.